ще играем на Майнкрафт с мои приятели Коцко, Криси и аз. Ще играем на Майнкрафт на Коцко сервера. Коцко, пускай. Че се убиваме. Не, без убивания. Влизаме. Играме и правим си къща. Да. Коцко, чакай. Здрасти, хора! И започваме. И започваме да играем. Здрасти, хора! Ще бием трава. Не видите. Айде да си строиме къща. Копайте дървета. И това ще копам дървета. Данка, ела с мене. Чакайте ме. И сега ще копаме дървета. И пека. Ела с мене за малко. Айде. Ама трябва и къща да си строиме. Ако Криси я вие ще го изкритиме. Да. Я къде сте? Некъде. И сега ще си правим къща. Ама вие къде сте? Копаме дървета. Копай ти. И овците ги копай. Цепай ги Не овците. знам къде сте. Овцата. Цепай. Не знам вие къде сте. Ама оттепай овцата. Знам да ти оди на друго место да ги копа. Тук на планината. Добре, да се първи стъпа. Да имаме храна. Така ли? Браво. Ела на планината. Няма, ние ще копаме дървета. Да си направим къща. Те видим някаква планина. Ага, мене тази висока. Да, добре. Ама копай дървета. Няма никакви дървета. Но там не отиваш. Ама трябва да сме си заедно. Коцко, ти знаеш ли сега къде са? О, леле, се си губихме. Там си е. Ето това е там, нали? Защо трябва да се разделяме? И от мене те първо разделя. Ей, Ванка, здрасти! Намери ли ме? Да. Браво. Сега си копай дървето. Да, не. Абе, не тук бе. Сега не сърцете. А? Да бе, ти бе. Али копай дървета, не ме да тръсиме. Майка, копам при тебе, Ванка. Ама копай, ама няма да се разделяме. Тя не взе малко тикви. Какво? Оти после ни тикви, защото ще правим с тикви. Айде аз правим Иска крафтинг да си ги тейбъл. слагаме на главата. Да бе, да. Ама она не се вижда. Не. Къде направи крафтинг тейбъл? Направих го. Къде? Аз излезнах. Оти излезна. И къде е крафтинг тейбъл, по-точно? Сега че те намери. Не го направих. Сега ще го направя. Ето сега го направи. Сега къде сте? Рабия? Банка, и не мога ли таблет ме гледат хората? Не. Само от телефона ми. Ти къде си? Моля те, кажи ми. Е, ти къде си, кажи ми. Овца. Аз имам киска. И секира. Аз всичко си направих. Ама вземи крафтинг тейбъл, да не го изгубиме. Ти ми трябва... Добре, те го вземам. Лагва ми. Оти? От овцата исках да я убием, она ми лагна и иде некъде си. До тебе. Аз ще убия. Убиха. Дай ми вълната. Я почти не Вълната. дали сте. Да, не. Те опустината, дай вълната.
Добре, ще. Ако искаш храна ми Аз съм кажи. при някакво село, тя не Добре, взем аре, броня. давай. Тя не взем броня. Абе, Ендърто, бе. Аз идвам да си взем броня. Ето. Бързо, стъмва се. Трябва ни още една вълна. Айде, ама аз ще си направим само за мен легло, ти нема. Тук има много къщи да си вземем брони. Вече имам 3. Имаш ли дърво? Кой? Аз? Аз Да. имам пустиня. Имаш ли? Колко? Ама имаш ли? Да. Дай ми 3. О, ма. Не много, айде дай едно трички. Дай 80 трябва да ти ги дам. Айде, давай 3. Лагна ми не мога да се отворя често. Мот съм лагва, бе. Вижте колко хубава къща. Май излизам. И аз излизам. И аз излезнах. Сигурно сме 3. Не знам. Кажете ми до кога да спра клипа. Аз обичам да правим дълги клипове. Обичам и да гледам дълги клипове. Ама Аз и двете обичам. и аз двете. Да правим дълги клипове, ама това ми е първото клипче, хора, да знаете. И Ще правим още много клипчета заедно с Ванката, Коци и аз. може да не сме пак 3-мата, може да съм нас. И може някога само Хайде, да сложи дърветата. И ще играем заедно хора. Да, всеки ден се правя. Правим Той не ми трябва такива, вече не много слагай. клипчета. Ще правим заедно с Ванката и аз и Може да не. Ева си вземи и едно дървенце. Наркотика сме любимите. Айде, взема ли го? Да. Да си вземем честа и така. Тази къща няма нищо. Няма как да се... Аз имам как да легнем. А крафтинг тейбъл от тебе ли е? Да. Моля, браво. Сложи го е тук. Добре. Лагна ми. Дай. И на мен. Опа. Ето го. Лъгва ми. Тудуру. Лагна ми, Ванка. Аз ще да го кажа. Как ти лагна? Аз тук ще стои Ванката. На мен да си ми излезна. Кажете ми къде ще моля. Айде, на мен ми излезна. Ама се ми излизам. Кажете ми къде сте. Защото не може така да играем разделени. Дай отметка на... Аз седях на селото. Аз седях Да, сега стой, верно си. седях в селото. И аз знам къде е селото, сега ще го намериме. По пустинята на Аз не знам много къде е селото. У пустинята е селото. Взема ли ми леглото? Не. Вземал си ми го. Да. Ей, хитрец. Ела пустинята. Хайде. Аз съм Ето е пустинята. Тая ли пустиня? Ванка. Май да. При едно село е пустинята. Има едно село там. Ванка. Ама заедно да вървим, стига се делят. Да, не се делим. Ела ти по мене. Аз малко знам къде е това. Да знаете да ми казвате кога да спра клипа. И аз си ги правим. Кога? Аз си ги правим дълги. Погледайте се къде е селото. 10 минути и ги спирам клипа. Не. Да, бе. Но ще стане бъде големия клип. Не, искам да е дълъг. Пак ми излезна, но и без това ми не излиза. Да, ти си 10 минути готова. Но ти само лагва. И на мен е лагва и влиза ми. Ама, вие имате ли интернет? Да. Аз мога да си пусна безплатен, ама не искам оти. Ти да си с това интернет на картата? Не, ето. Я да видим. Ти имаш ли интернет? Имаш. Няма да го пускаш. Нема. Кога сме отдалече? Нали? Айде, Коцко, нещо не ми го показва. На мен, да.
Показате го са, Ванга, гледа Майнкрафт, сега ти го. Каза ли го? Аха. Добре, Коцко, само чакай там. Чуле? Да. Не мърдай. Всъщност това е моя сервер. Да, много ясно. Излезне. Всеки разбра, че е твоя сервер. Как така всеки? Ти каза ли от началото, когато започнахме клипа? Какво, че е твоя сервер? Да. Да, казах, пускай Коцко. Пускай да се включиш на сервера ти да влезнеме. Аз ще дам бочки, някой ако иска, някой зомби да се огради, нали? Както си. Да. Да се ограждаме. Как? Да. Това е хубаво. Там Вангата, ако Айде да спираме клипа, вече е на 10 минути. Да, айде спираме го. Това вече малко. Що като много важно. Айде, цяло хора, дано да ви е харесал клипа. Не! Абонирайте се за мен, дайте лайк и чао!